Здравейте! Вие сте с поредния епизод на Clash Royale. Тук съм сам, аз съм про Clash. Малко по-апгрейдвах карти, играх. Ето вижте, това е новият ми дек. Ето това ми е втория дек за резерва. Това е Тренинг Камп дек. Който играят срещу треньорите и няма значение. Така, също така ще направим още едно нещо и така върнахме се в Clash Royale. Здравейте, драги зрители. Шегам се. Искам сега да ви покажа нещо. Ако искате Legendary карта от Supercell, ако искате вече, ако нямате Legendary карта, ако имате, няма много да се получи. Аз нямам, затова ще искам пак. Вижте, I haven't got any Legendary карта. Отивате. Контакта с... Вижте, I need... Ето и така. Legendary card, please. Lumberjack. Не Lumberjack, ами... Извините, ударих се. Пак се ударих. Пак се ударих от това нещо. Паднах. Малко ще изляза. Само вижда как се пише Graveyard. Само вижда как се пише Graveyard. Отиваме към пета арена. Опа, обърка. Graveyard. Това, което правих, I haven't got Legendary card. Contact us. I need Legendary. Graveyard. Graveyard. И така, Graveyard. Please. Така. Пишете. Имате две съобщения. Хейчер. Това копирате. Тук може да си продължите. Мисля, че да пишете, да. Тук може да си продължите да пишете. И сега отиваме Google. Поставяне. Давай. Тази страница да се превод. Страница се превежда на български. Винаги се превежда. Не. Готово. Сайт за легендарна
Капкати. Кой това не знам. Хейджел. Ай, хиланга. Персия свърт. Абе, да ви кажа, нищо заслужава да се занимавате с такива неща. И затова чуем секънд клипа. Чуем тук. Так. Да не си мисля. Аз лично мога да се пиша с тях, както. Защото, вижте сега, не мога да се пиша, защото много ясно. Що? Контакт. Ай, нет. Оп. Фрог. Ново съобщение от дела. Оп. Айс. Добре, тук вече съм го оценя добре. Съм бит. Така може да им пишете. Thanks. Добре. Побриер. Нещо. И така. По-бърза битка ще ви покажа последната. За да видите как бих. Вижте, тук е двамата вземаме колите, кабелите. Тук много се отчаяха. Тук много малко да нещо стана. И не се задгузихме. И не дай да се увърчист. Това е... чакай. Не чакайте да видя. Аз съм на кое място съм. Я кончест елдер 50 коронки.
Folder 100 коронки, донит 700 колидер. Кой е този човек? Той е много прост, според мен. И това е края на клипа. И